грее на слънцето, снега се стопи, природата за живота нов се роди. Мразовитата зима власт стъпи, очаквана пролет вече настъпи. А пролета, о колко красива е тя! Въздуха охае на цъфнали цветя, дървета, полета навред зеленеят, птици омайни сонати ти пеят. Пламва надежда в душата моя искри, вярвам, ще станат реалност моите мечти. О, Боже, колко велик художник си ти! Как прекрасно всичко ти сътвори!